Включваме сега с да първи коментар. Не започва от теб. Господин Николов, честит пети мандат. Какво от тук насетне трябва да случи? За пети път Бургазли заставате за доверието на Бургазли. Резултатите, поне първоначалните на маркетинг показват, че печелите. Вашия коментар. Да, въпреки че все още не са окончателни резултати, надявам се след час и половина да има окончателни резултати. Благодаря на всички бургазли, които излязаха и гласуваха на този вот. Благодаря на тези, които ме подкрепиха най-вече, моите симпатизанти, хората, които застанаха зад моите идеи, разбира се и тези, които не гласуваха за мен, но подкрепиха останалите кандидати. Опасявате ли се, че скандала с машините може да опоточи вота? За мен, първо, ако ме питате за ниската избирателна активност, първо се дължи на политическата нестабилност в страната. Виждате, серия от парламентарни вотове оказаха влияние, като че ли демотивираха хората да гласуват. Аз на предходните избори гласувах на машина, но като кмет, който спазва правилата и спазва стриктно закона, се съобразих с решението на ЦИК категорично и си гласувах без никакъв проблем с двете бюлетини за кмет и за общински съветници. Така че не виждам драма, когато човек спазва правилата в една държава. А имате ли решение кого ще подкрепи ГЕРБ на местата, където няма човек на балотаж? Все още не мога да кажа. Всяка секунда излизат нови и нови резултати. Нека да ни дадете малко време да се чуем с колегите от останалите областни градове. Поздравявам всички симпатизанти на ГЕРБ. Показаха страхотна мобилизация и наистина и самочувствие най-вече. Но мисля, че е прекалено рано в момента точно аз да дам такъв... Какво ще промените в следващите 4 години от управлението на Бургас? Мога да кажа, че заради тази цялата политическа нестабилна обстановка, заради COVID-а, много проекти бяха буквално замразени и спрени в Бургас. Ще дам един страхотен форсаж. И най-вече се надявам в страната да има стабилно управление, стабилно правителство, да има спокойствие, да работят всички програми, фондове, да има административен капацитет в държавата, които да отпушат всичко, което, за което местната власт може да реализира проблемите, за които говорихме по време на кампанията. Съжалявам, че нямаше истински сблъсък на концепция, на идеи, може би и за това в Бургас е част от тази ниска избирателна активност. Макар, че моята кампания, знаете, аз съм винаги толерантен, давам много голям така толеранс от време на моите опоненти да се развият своите програми, проекти, какво ще направят в Бургас, как ще направят Бургас много по-хубав, по-успешен. Нямаше конкурентни интересни идеи, макар че всичко положително, което чух по време на кампанията, аз бих поканил, независимо, че са били мои опоненти, заедно да работим, бих ги поканил в моя екип. Разбира се, тези, които занимаваха с черен пиар и с окраски, с